Историята с апартаментите на властта щеше да бъде много по-радостна за населението, ако то не страдаше от едно особено раздвояване на личността. Един американски психолог го нарича когнитивен дисонанс. Това е състояние, при което човек в един и същи момент вярва в две взаимно изключващи се тези. Например, осъждаш мишкуването, осъждаш сделките под масата, възмущаваш се от далаверите, а в същото време самият ти си купуваш апартамент на по-ниска цена, за да избегнеш плащането на данъци. Така че възмутените коментари на хората във връзка с Цветан Цветанов, Цецка Цачева и всички известни хора, които са си закупили евтини апартаменти, някак не повдигат народното недоволство, не карат хората да излезнат на протест, защото някак всички са еднакво раздвоени. Този начин на мислене променя отношението към определени политици, като например Елена Йончева. Елена Йончева не предизвиква възмущението на хората от факта, че също се е възползвала от привилегии, когато не е отишла на гише в КТБ, а директно е потърсила собственика на банката, за да получи пари чрез офшорна сделка. Това нямаше да се случи, ако тя беше постъпила като обикновен гражданин, отишъл за да търси кредит от една банка. Но именно тя е човека, който излезе и започна да обвинява ГЕРБ в търговия с влияние. Още един чудесен пример за когнитивен дисонанс е Корнелия Нинова. Запитана защо преди години си е купила апартамент на по-ниска цена в Овче купел, тя отговаря, че това било много отдавна и тя тогава изобщо не била в политиката, дори не си мислила да става председател на БСП. Това означава явно, според нея, че ако не си в политиката, можеш да нарушаваш закона. Ако БСП това го изпише върху фасадата на сградата си като псалм, може и да спечели следващите парламентарни избори, защото раздвояването е дълбоко вкоренено в народопсихологията. Жилищният проблем на политиците не е от вчера. Помним още през 90-те години, когато депутатите буквално се избиваха за ведомствени апартаменти. Христо Бисеров за първи път беше свързан с думата корупция, когато снимка на неговата нова къща се появи във вестниците. Независимо от това какво този политик е правил, това ще остане в съзнанието на хората. Друг политик, който свързваме с имотните му прегрешения, това е Долорес Арсенова, бившата екоминистърка по времето на Симеон Сакскобургготски, която си купи на ниски цени парцел, построи нещо кръгло, подобно на летяща чиния върху него. Тя отговаряше, че не е нейн, а на мъжа й. Въпреки, че мъжа бил нейн, имотът се водил на негова фирма. С други думи, каквито и кризи да ни се струва, че има в момента в държавата, всичко това е просто зрелище. Проблемът е стар, в никой случай не е новина и статуквото няма да пострада от него.